Инженер Лапчев, намираме се в района на къмпинг Карапя. Каква е ситуацията тук с караваните и бунгалата? За огромно съжаление ми се налага да съобщя на всички хора, които са тук на къмпинг, че се намират в обекти, които не отговарят на закона. И отново опираме до това, че ако имаше наредба, която да ни даде възможност всичко това да има регламент, сега дори нямаше да водят този разговор с хората, които аз искрено им съчувствам, защото те са дошли тук за да си починат. Те идват тук от десетки години, но така всички проверки стигнаха до техния краен етап. Имаме отсъждане на Върховния съд, имаме влезли в сила решения на общината, с които трябва да бъдат премахвани всичко това, което виждате около мен. И тъй като няма наредба за къмпингите, на която да стъпим, сега ще се съобразяваме с закон за устройство на територията, който казва, че тук трябва да имаме ред, с който да имаме поставяеми обекти, тези поставяеми обекти да отговарят на съответната схема за поставяне, такава няма, нямаме документ за поставяне на обекти и оттам насетне пък идват следващите проблеми. Всичко това, което го виждате, аз задавам въпрос, как си плаща за отпадъците? Кой изхвърля отпадъците на всички тези хора? Изхвърля ги общината със средства от местните жители. Това, за което от години говорят, че не е справедливо. По какъв начин стават останалите връзки, дори не искам да влизам в коментар. Това е поредният обект, който за съжаление попада в ситуацията, в която, когато няма регламент, трябва да бъде премахнат. Това е тежката участ за много такива красиви места и аз не зная с какви очи да говоря с тези хора, но за съжаление тези, които подкрепят една или друга теза за това как трябва да изглежда така, този вид туризъм, сега ги няма тук. Сега кметовете на морските общини трябва да вървят и да обясняват на тези хора, че всъщност не отговарят на закона. А тези, които би трябвало да искат да създадат ред, вчера на едно събрание видяхме как просто го захвърлиха в кофта с буклук. Вие днес дойдохте с добро. От тук нататък какво ще се случи и какви срокове давате за хората? Общината винаги идва с добро. Аз така винаги се опитвам да имам коментар, защото голяма част от тези хора са ми приятели. Аз лично ги познавам и съм търсил всякакви вратички, през които да наистина да им помогна. Но така или иначе заповедите са в сила. Имаме становища и запитвания от ДНСК, имаме запитвания от областна управа, затова спазена ли е тази заповед и ние сме длъжни съответно да отговорим, че тя е спазена положително. Както виждате, тук нищо не е премахнато, което означава, че ще влезем с следващата стъпка вече, принудително премахване. Още седмица срок ще дам на тези хора наистина да стартират доброволното премахване. Ако това не се случи, така ще трябва да го направи фирма, а пък сметката ще бъде дадена отново на тях, тъй като това не може да бъде за сметка на общината. Благодаря ви.